супер. Добре, така, значи към той да започна втората част. Здравейте отново, който не съм се представил, съм Кари Шарков. Предполагам всички знаете, защото виждам доста познати лица в първата лекция. Втората лекция и втори така и дебат ще бъде проведен днес от Георги Стоев. Някои от вас може да го знаете, с тези, които не го познавате, той е съосновател и партньор в Industry Watch, които се занимават с финансови, икономически анализи, анализ на политики и всъщност е защитник на идеите на Австрийската школа и почитател на истинските данъци, както предполагам всички тук. Ще оставя така на малко част той да се представи, за да ви добият кой аз се представя. И аплодисменти. Много ви благодаря за поканата. Истинско удоволствие и изненада е да видя толкова хора в такава конференция. Аз съм освен икономист, между другото аз съм трениран като мейнстрим икономист, т.е. социалист икономист. Но интересно е, че освен с прогнози и анализи, с които си изкарваме парите, аз и нашия екип се занимаваме с редица пробоно неща, едно от които е икономическа библиотека Пловдив, където аз за щастие се преместих да живея преди около 8-9 години. Нашия екип, между другото, е тук с мен. В този смисъл знам колко е трудно да се съберат на едно място толкова много хора, тук и сигурно над 200 човека. Ние сме правили събития както с 10, така и с 100 човека. И знам колко е предизвикателно това за организаторите да бъдат толкова успешни сред масите, ако мога така да се израза. Между другото, това е темата на моята лекция днес. Как да разпространяваме идеи, как да сме по-успешни сред другите, които искаме да накараме да мислят като нас или поне да споделят нашите ценности. Преди да продължа с самата лекция, още няколко думи за мен. Аз започнах работата си в Института за пазарна икономика, още докато бях студент, това беше през 2008 година. И тогава мой първи шеф и ментор беше Красен Станчев. Сега наскоро един мой приятел каза, бе, твой гуру, Красен Станчев. Може би това е по-точното дума, гуру. И от тогава, в крайна сметка, успях да придобия истински икономически тренинг от мейнстрим в Австрийска икономическа школа. След като работихме известно години с добрия екип на института, с част от екипа направихме консултантската къща Industry Watch. Това беше през 2004 година. Както ви казах, аз в лично отношение взех една радикална настъпка, преместих се от София в Пловдив да живея през 2006 година. Доста радикално, интересно за много мои познати решение, но в крайна сметка там се чувствам по-щастлив. Разбира се, много неща ми липсват София, много хора ми липсват София, но успяваме да изградиме още по-голям екип, да имаме още по-голямо въздействие върху още повече хора. Между другото, искам да ви кажа, че Пловдив е град с около 40 000 студенти. Тоест, от демографска гледна точка, ако искаме да разпространяваме идеите, нека да не ги разпространяваме само в София. Затова казвам, затова правя това лично отклонение. За кратко преподавах в два университета, в Нов български университет и в Пловдивски университет Паисий Хилендарски, където между другото ме върна една окупация на студенти от миналата пролет и бяха окупациите. След малко ще ви разкажа една интересна случка от окупацията на Пловдивския университет и моето участие в окупацията. Това за мен е, искам да ви кажа, че днес ще се опитам да говоря някъде около 30 минути или 35 минути и ще оставим половин час, ако не сте много гладни, разбира се, защото след това е вода да почивка, ще оставим половин час да ни зададете въпроси или пък да изразите вашето мнение.
Не случайно някой спомена, че тук може би ще очакваме нещо като дебат, защото аз по-скоро ще ви нахвърлям някои идеи, някои съвети и ще видят с кои се съгласяват, с кои не сте толкова съгласни, така че може да направим наистина една дискусия около половин час, ако искате. Аз съм на ваше разположение. Разбира се, след това ще бъде и на ваше разположение в почивката и в останалата част от тази конференция. Има някои въпроси, на които всеки от нас си задава, нощем не може да спи, понякога намира отговор, понякога не намира отговор, но аз бих искал да ги кажа тук, преди вие да сте ми ги задали. Защо масите обвиняват винаги капитализма? Защо винаги капитализма им е виновен за всичко? За това, че са бедни, за това, че са болни, за това, че децата не са образовани, за това, че децата псуват в училище. Защо винаги капитализма е виновен? Най-честият отговор, който чувам от хора, които не споделят моите ценности, е защото капитализма е егоистичен. Защото не е морален. Колкото и да са парадоксални тези две съждения, но най-често чувам това. И големият въпрос е защо? Защо егоизма на капитализма винаги е големият проблем на масата? Въпрос, който проистича от този първи, е защо защитата на свободното общество, което базираме на лична отговорност, на предприемаческо усилие от кредитие, на лични избори и личен интерес, се огъва толкова лесно на критиката от ляво, на критиката от социализма. Когато социалиста винаги намира някой пример на някой егоист, който не е толкова добър за обществото. И казва, ето това е вашия егоизъм, това е това, за което искате да се борите, ето тук какво води егоизъм. Просто само един пример им трябва социалистите, за да разбият цялата наша доктрина. Само един пример като Делян Пеевски им трябва. И е готово всичко. Това е нещо, на което аз искам да обърна внимание. Значи, ние градиме цяла система ценности и цяла теория стои за това нещо. Изведнъж с един пример, с една емпирична, с едни емпирични данни, разбиват всичко. Дори човек, който не е квалифициран, не е образован. Всеки на маса може да ви каже, вие не сте прави. Егоизма е лош, вижте ги тия по телевизията какво правят. От тук един фундаментален проблем, който имаме вътре в либертарианското общество. Нашите идеи да бъдат разпространявани масово, т.е. да се опитаме да убедиме и този човек, който смята, че егоизма е вреден, или да ги разпространяваме елитарно, чрез малки групи хора, чрез клубове, чрез, може би, чрез работа с самите политически партии. Това е един фундаментален дебат, който тече и ще продължава да тече сред нашите кръгове. Какъв е по-добрия маркетинг на либертарианството? Клубно, елитарно, бутиково или масово, публично, асоциативно, с много, много по-широка обществена подкрепа и, разбира се, проистичащи от този въпрос как да работим с медиите. Как ние да прокараме нашите идеи в медиите? Разбира се, с много малки изключения. Тук по случайност на първия ред стоят трима журналисти. И не съм очаквал да слушате точно мен днеска, момчета. Мисля, че ще в другата зала. Мерси все пак, че... Да, тук са Калин Манов, Влади и Кузман. И с наистина много малки изключения в медиите по-лесно пробиват левите идеи, социалистическите идеи. Идеите, които твърдат, че в крайна сметка за всичко виновно е частни интереси и егоизма, решението в по-голямата държава, по-силната намеса в нашите решения за нашите деца, за тяхното образование, за нашето здравеопазване и за нашите старини. Не знам дали знаете, че голяма част от тези въпроси, които са свързани с образование, здравеопазване и пенсионно дело, в голяма част от вестниците не са в ресора икономика, а са в ресора
социални въпроси или общество. Общество, да, общо, общо зато къде кой се е напил, нали, общество. Нали, то се разбирате колко е скъсана връзката между логиката, теорията, икономическото мислене и това, което медиите закарват до обществото. Разбира се, има редица примери в България, които се опитват да променят това нещо, не до там успешно. Сещам се, че Института за пазарна икономика имаше кампания сред медиите да ги образова, имаше... прав ли съм? Просто Каловян, сега ще ме поправя, ако греша. Но имаше един семинар, който беше специално таргетиран към медии. Той не беше посетен от твърде много журналисти, нали, те идват основно да напише някоя новина. Т.е. там нямаше изобщо силен импакт. Но в крайна сметка това е нашата мисия. Нашата мисия е да докараме идеите на свободното общество до по-голям кръг хора. Големият въпрос е как? Още един въпрос, който бих искал да задам. Извинявайте, че не отговарям, само задавам въпроси. Понякога си мисля, че доброто формулиране на въпроси може да ви помогне много повече, отколкото ви дам готови отговори. Така си мисля, поне аз в преподавателската си кратка кариера, значи по-лесно да задаваш въпроси, отколкото да напишеш нещо да скати и да кажеш някакво научен изус. Като казах преподаване, формалното образование, гимназиите, университетите, по-ранното образование, началното училище, детските градини, надценяваме ли го твърде много? Да, залагаме ли твърде големи надежди на това, че в формалното образование можем да прокараме идеи, ценности, логика, разум? Не си ли вярваме твърде много, когато смятаме, че в мейнстрим образованието можем да пробием без да го разрушим. Просто напълно да го разрушим. Това е един въпрос, на който искам да обърнем внимание, по който искам да поразсъждаваме малко. Разбира се, дилемата отново е да пробиваме вътре като троянска по него. Т.е. вкарваме курсове в училищата, правиме курсове в университетите и в самата система, колкото и тя да е бетонирана, ние се опитваме отвътре да я променим. Или не вярваме, че изобщо подлежи на промяна, трябва да направим нещо паралелно, някакво друго усилие, което е образователно и което дига духа на хората. Както някой ми каза преди малко, което ти освобождава от страха да живеят сами и да взимат собствени лични решения за своя живот. Не на последно място, как променяме политиката и законодателството. Това, за което всеки от нас в крайна сметка е дошъл тук. И в крайна сметка ние не бихме били либертарианци, ако нашата крайна цел не би била да живеем в свободно общество. Т.е. общество, в което законодателството следва принципите, духа и морала на свободния човек, което отстоява не намесата на правителството във вашия личен избор и лична отговорност. Как да променим това правителство, как да променим политиката, законите и партиите. И отново две линии на мислене. Едната линия на мислене е тази, която смята, че партиите, такива каквито са, и политическата система, това, което слушаме непрекъснато от протестите и от телевизионните екрани, политическата система е корумпирана, изгнила, тя не може да се промени, значи ние трябва да правим нещо паралелно на политическата система. Другата линия на мислене е, че ние трябва да променяме политиците в тази същата политическа система, с частно съветничество на политици, наши приятели, да правим приятелства с политици, да ги променяме тях, ако трябва на маса, ако трябва да се напиваме с тях, ако трябва да правим някакви. Да ходим на фитнес с тях, нали, да правим нещо извън работното време и да ги променям. Тоест да променим самите хора, които са в тази система. Въпрос няма отговор, въпреки че Industry Watch, моята консултантска фирма, освен клиенти от частния сектор, има редица партии клиенти. Редица партии са идвали за съвет, анализ и дори разписване на политическа платформа.
Представете си каква платформа сме написали аз и ти колегите. Представете си каква либертарианска готова платформа има някъде в джобовете на политическите партии. Готова, написана. Имаме на този лаптоп. Защо тя не е станала част от платформите, с които те отиват да печелят гласове? Дошли са, платили са ни, да, те идват, да, наши клиенти, плащат ни. Ето ви платформата. Защо тя не отива на техните сайтове? Защо с тях политиците не печелят вашите гласове? Въпрос. И накрая, но не по важност, като въпрос. Как да научим младите? Вие не сте младите, вие вече сте стари. Младите... Не ли да ми я хвали, Мария? Когато... когато говоря за младите, тук ще имам предвид нашите... буквално нашите, моите деца. Но, дали, имам предвид тия, които още са в детската градина. Или които са първи, втори, трети клас. Това имам предвид от младите. Най-младите. Понякога забравяме, че всъщност... ние почваме твърде късно с разпространението на нашите идеи. Ние почваме с университета, с клубове в университета. Сигурно много от вас се членуват в клубове либертариански към някои от вашите университети. Преди това бяхте ли чували за либертарианските идеи? Когато бях на 16, каква беше любимата ви книга? Никой от вас не беше чувал за Мизес. Почваме твърде късно. Твърде късно почваме. Така че, как да накараме младите да четат, да споделят морала на капитализма, да споделят морално отношение на хора в свободно общество. И общото това е, за което искам да говоря в следващите минути. Няколко слайда съм подготвил, те са в малко артистичен вариант. Вижте сега дали ще се изненадате. Кръжа видео, да, ясно. А не ли твърда сватба тук? Ами също да бъде. Да, така бе добре. Предишният. Да, така е добре. Бъдете оптимисти. Свободното общество е кауза, която могат да прегърнат с единствено хора с надежда в утрешния ден. Няма как да направите либертарианец някой, който не вярва, че света може да бъде по-добро място. Някой, който няма надежда и някой, който не вярва в утрешния ден. Самите вие трябва да бъдете оптимисти. Трябва да заразявате с оптимизъм. Рационален оптимизъм. Имайте предвид, че социализма днес е много по-успешен в своя маркетинг. Много по-добре продава надежда. Човекът, който ви продава надеждата, че държавата ще ви спаси, ще ви осигури пенсия, ще осигури безплатна клинична пътека, ще осигури безплатен булевард, той продава много по-добре надежда за утрешния ден, отколкото всеки либертарианец. То социалист е много по-добър в продажбата на идеи в момента. Към днешна дата. Не винаги, между другото, не винаги е било така. Социализма в самото си, сами си зародиш е бил изключително елитарен, изключително клубен и не е бил споделен от широките кръгове. Тоест, тази надежда по-скоро е била считана за мит и за нереална. Как е станал толкова успешен? Въпрос. Но днес трябва да признаем, че левите идеи се продават много по-добре от пропазарните либертариански идеи. Не знам ли сте съгласни с мен, но маркетинга на нас ни куцка. И всички имаме нужда от това да помислим за нашия маркетинг, за това как точно да накараме хората да ни слушат, да се вдъхновяват от нас, да ни вярват. И не само нас, да вярват, че утре може да бъде по-добър свят, по-добър ден в свободно общество. Какво продава социализма? Може ли да научим нещо от социализма? Значи основното, което продава социализма, е лъжата, че чрез принуда
можем да превърнем света в по-добро място и обещанието, отново лъжа, че тази принуда никога няма да е използвана точно срещу теб. Че те използвам принуда, че направя с тази принуда света по-добро място, но на други хора ще вземат парите, на друг човек ще задължа детето да ходи в държавна детска градина, на друг човек баща му ще умре в държавна болница. Ти ще си по-добре. Аз не съм добър пример, като пришло е работа. Ти ще си по-добре. Може ли аз? Мисълта ми е, че социалиста продава по-добър утрешен ден за теб, за отделния човек, да, на гърба на другите, но ти никога не си от тези други. Тоест той те кара да вярваш, че принудата никога няма да е в твой ущърб. Да, да, те признаваш, има принуда. Трябва да има високи данъци, прогресивни данъци. Шока и качество на богатия. Нали? Да, ще има държавни болници. Откъде пари? Ще намери пари. Дългове ще има. Да, ще има някои проблеми. Ще ги решим, ще намерим решение. Ще накараме някой да работи без пари. Ще има казарма. Нали? Но никога това няма да те касае точно от теб. Твоя ден, твой утрешен ден ще бъде по-добър. Как проповедниците на социализма са успели да влезат под кожата на масовия избирател? Как? Е въпрос, на който аз нямам отговор. Но ви казвам, те продават надежда. Хората се чувстват по-добре, че в социализъм утре ще живеят под... Дори купнеят за изгубения социализъм. Дори продават носталгия. Как успяват на младежи, които са на 22, които не са живели в социализма, да му продават носталгия и той да се бори срещу шистовия газ? Как успяват? Защото са оптимисти. Значи вие трябва да продавате оптимизъм, рационален оптимизъм. Купете си книгата Рационални оптимисти. Да, между другото, днешният либертарианец, голяма част от случаите е икономист по тренинг като мен, какво продава? Кой е най-силният аргумент? Че връзката между икономическа свобода и брутен вътрешен продукт на глава, според института Фрейзър, е положителна, имало регресия. Това продава, значи БВП на кълпак е по-висок там, където е по-висока свободата. Това да искаме да им кажем на хора. Виж, т.е. Китай расте много бързо БВП. Не, смисъл 8% расте. Свободата расте също си. Свободата расте ли? Въпрос. Ние продаваме модели, статистически връзки, данни, които в крайна сметка, да, дори да се разбираем и за някакъв кръг от хора като вас, за масовия човек това не е разбираем. Тоест имаме дизайнерски проблем, тоест дизайна на нашето послание е сгрешен. Много яко спомена дума, нали? Не ви карам да четете дълги послания и така, смисъл, много ясно ви става. Какво ще ви вярвате? Значи, по отношение на рационалния оптимист, логическия продаваш на идеи, какво бих ви посъветвал? Много ясно трябва да разграничиме предприемача, големия герой на нашето време, чиято голяма заслуга за нашия по-добър живот, макар и в полусвободно общество, трябва да бъде отчетен, трябва да намерим кредит за това, че той е бил така добър да направи нашия живот по-добър, чрез неговите открития, чрез неговия риск, чрез неговата визия и неговия кураж. Предприемача е онзи икономически агент, върху който ако насочим нашето внимание в дискусията за капитализма, може би ще успеем рационално да убедим масите, че всъщност капитализма е по-оптимистичният сценарий за нас. Предприемачът, за голямо съжаление, в България, а доколкото разбирам от проучване на ИПИ и в Източна Европа, е с
смесени чувства приема от обществото. За някои хора предприемача не е просто Стив Джобс, а и човек, който е построил незаконен хотел, или пък е приватизирал нещо с откраднати пари. Певският предприемач. Певският предприемач. Ковачки е добрият предприемач. Да. Ковачки е предприемач. Човек, който е взел на концесия мина някъде с подкуп. Това е предприемач. Има някаква голяма смесица за образа на предприемача. Нарочно повдигам този въпрос, защото доста съм мислил за това как рационално да убедиме обикновения човек. Бабата, както се казва популярно. Бава ти да разбере, че всъщност капитализма е този строй, който ще й донесе и на нея, и на нейните внуци по-добър утрешен ден. Когато й кажем, че всъщност капитализма е онова общество, на което чрез личен интерес човек прави и другите хора щастливи, тя казва, бе как чрез личен интерес, един тук му с личен интерес ни ограби мазето. На измисъл, това е личен интерес. Игра с нулева сума, игра с отрицателна сума дори понякога. Така че семантичният проблем, какво точно е предприемачът, е много важно да бъде разграничен. Много е важно цялата рационална логика да бъде базирана на предприемаческото усилие, предприемаческото действие, откритие, смелост и визия. Това е моят съвет. Между другото, има и в други общества, просто се сещам за една лекция, която изнесох пред американци. И там се опитах да ги убедя всъщност, че предприемачите са точно тези, които създават нови бизнес модели и разкриват нови възможности за един по-добър свят. Те ни казаха, как бе предприемачите са фризьорите, баничарите, не смисъл всички. Има смесен между малкия бизнес, човек, който просто притежава бакалия на ъгъла, и предприемачите, така както ние от австрийската икономическа школа го дефинираме, както и Израел Кирзнер ги го дефинира. Така че това е много важен, много съществен въпрос. Рационалното и логиката минават, преобяснението на капитализъм минават през изясняване на това какво е предприемача и какъв е неговият принос в обществото. Много се радвам, че днес... Комян, ти ли ми подари книжка за предприемача, есета за предприемача? Да, много се радвам, че това някакси става популярно и в нашите среди, и в либертарианските среди. Почваме да говорим за предприемаческо обучение или дигане на духа на предприемача. Между другото, искам да ви кажа, че мотивационната литература, тази, която аз никога не съм харесвал, тази, която обяснява как някой направил 1 000 000 с идея за нещо, за Штайга, примерно. И знаете ли тия книги, тебе събудих се, отидох туалетните и бях богат. Вижте ли сте тия заглавия? Има адски много такива. И никога не са ми били интересни. Никога не са ми били секси. Никога не съм се заребял да купа такава. Но по случайност прочетох една тази пролет. Абсолютно случайно, защото приятел на приятел беше написал, беше си я самоиздал и така нататък. Човек е бизнесмен. Вика бе, дай прочети ги. Тия grand tips, такива основни съвети за бизнеса. И там се оказа, че мотиваторите на големия бизнес или на човек, който иска да прави много пари, да, минават през парите. Много често или винаги са мотиви свързани с това да направиш другите хора по-щастливи. Да накажеш другите хора да живеят по-добре. Тоест този мотив, това беше много ясен лайт мотив в тази книга. Да, направи 1 000 000, направи 10 милиона, но накрая не забравяй, че всъщност ти си почнал да правиш нещо за да ти е кеф. А твой кеф проистича от това другите да те признаят за велик, ако искаш на него. Да те признаят, че си направил нещо добро за тях. Да си Стив Джобс. Не ми казвате, че Стив Джобс е създал iPhone-а за пари. Има толкова много пари. Разбирате ли какво искам да кажа? Смисъл, мотиватора на капиталиста, на предприемача, много рядко може да се сведе до някаква сума пари. Така че, ако погледате тази литература, понякога може да използвате за масовия мозък
за необразования човек да му продадете такъв тип нещо. Ще му кажа, ето във всяка книга пише, че не е парите, лично не е да ти откраднат вулканите от мазето. Човек иска да направи хората щастливи. Затова е измислил новия Тесла мотор, или новия iPad, или нещо, което наричаме ново, някаква иновация. Така че, използвайте го конкретно, практичен съвет. Мотивационната литература е тъпа, но използваема. Не казвам, че хората са тъпа. Казвам, че на мен не ми е много интересна кариера. И трябва да смятам, че трябва да се използва всичките възможни маркетингови канали. В крайна сметка, защо и благодаря за тая бележка. Защо да се страхуваме да използваме по-ниши канали, за да разпространяваме свободата? Защо да винаги са елитарни канали? Защо винаги България от нея да има либертарианска мисъл? Защо няма либертарианска мисъл в някакъв в космополитън, да речем? Или защо да не стигне до... Или има? В дума? Окей. Аз по момент, ако успеем да убедиме моята баба и твоята баба в това, че капитализмът е по-добър утрешен ден, дума ще почне да пише за тях тия неща. Ще видите. С малко включване, май редихме не интервю, но май дума ще ни отразят. Саши Симов, които обеща да правят хора, за да ни отразят комплексите и ако това успее, нали ще е много готин проби. Важно, как ще отразят? Естествено, дали също е реклама. Но да не прекъсвам, това беше само... Това беше готино прекъсвам. Много готино прекъсвам. Не надценявайте образованието. Много от нас са склонни да смятат, че идеите на свободата се разпространяват първо в училище, първо в университета, чрез преподаватели, чрез промяна на преподаватели, чрез промяна на учебните планове, чрез нови курсове в същата учебна система. И навярно това е до някъде така. Тоест, ако успеем наистина да вкараме либертариански курс в гимназиите, нещо като на джуниора, че имат курсовете по бизнес скилс, нали ги знаете. Ако успеем да направим такъв курс, навярно това ще има много силен импакт. Но все пак, не надценявайте образованието и това, което то може да ви даде като маркетингов вийкъл, да стигнете до повече хора, до повече отворени хора. Имайте предвид, че в образователната система децата вече са прецакани. Влезли ли са веднъж вече там, Менги метод ги е смазал. Така че не дейте да очаквате, че ще успеете да ги промените много лесно с курс, който просто между другото, между Ботев и историята за турското робство, ще прокара идеята за ниските данъци или за свободното общество. Лично според мен малко надценяваме формалното, тук съм изпуснал думата formal education, според мен малко надценяваме способностите на формалното образование да ни помага. Мислете други варианти. Ние когато, може би Калян се спомня, но когато за първ път направихме с Калин Манов една комбинация на лекция либертарианска в рок-клуб в Петното в Пловдив, това дойдоха с 60-70 човека. Мислих си, ако направим в университет, ще отиши 70 човека. Сега има, но това беше преди 7 години или 6 години. Да бе, да прави сега това. Беше уникално. Софийското петно продължихме да го поделим. Да, но за съжаление го няма. Да, че го няма. Не, но то петното фалира, ама ние сме тук. Не случайно казвам това, за да мислите просто различни канали за образование, а не само в образователната система. Ще ви дам сега, ще ви разкажа набързо историята от Окупирай университета. Значи викат ме студентите, ела да изнесеш лекция, защото сме окупирали аудитория номер 5. Кой знаеше, че са 5? Така. Ела, защото няма какво да правим, окупирали сме и няма лекции. Викаме си, горе, така беше, викаме си лектори. Ела ти и пич. И аз отивам. Добре, вие сте окупирали аудиторията, значи се борите за нещо. Борите се за различен свят, за различна политическа система, за различен морал, за различно утре.
Вие сте студентите, вие сте младите, вие сте надъхани, окупирани сте аудиторията. И аз им давам следния тест. На дъската рисувам една такава ос. Ай, тук ще ви нарисувам. Не мога да рисувам тук. Е, естествено. И казвам, ето тук е, тук е свободното общество, СО, свободно общество, тук е диктатурата или нещо подобно. Нали? Къде бихте искали да живеете? Тя е дискретна, нали? Смисъл е така. Изберете си точка от тая линия. Колко човека според вас посочиха свободното общество в неговия край? 70%. Доста малко. Доста малко. Двама. От... не знам колко бяхте. 40-50, не знам. В смисъл, не бяха двама от двама, това искам да кажа. Не си изглед, че двама човека са ме слушали. Слушаха ме и хората ми се кефят. Двама посочиха свободното общество в неговата крайност. Добре. И аз му казвам, добре, в общество живеем сега. Нали? Ако вие сте поискали да живеете в общество, което е някъде тук, някъде в тази част, всякъде живеем. Според вас. Еми, не живеем, сега сме тук, някъде в тази, тук сме. Еми, вие сте гордо, окей. Студентите. И не студент. Извадката от студенти, която е самоселектирала като най-будна и най-окупираща. Това е Occupy, ректората или там, какво са да. Това по отношение на формалното образование. Почвайте от детските градини. Така, мисля, че остана съвсем малко и ви давам думата за... Това го казах току-що. За не. Да, аз това мисля, че го казах. Фокус върху най-малките, ако можем да почнем от детската градина, ако можем да почнем от възпитанието в дома ни. Имаме една парадигма, която гласи така, ако аз съм родител, аз съм мотивиран да образовам и да възпитам моето дете по начин, по който той да оцелее с най-добри шансове. Нали? Казва, целта на всеки родител е да оцелее. Ако аз искам той да оцелее, с какъв морал ще го оборудвам, за да му дам най-добри шансове да оцелее? Запитайте се. Ако някои от вас са родители вече, да си отговорят. Ако не са, да мислят, докато станат родители. Но аз ще ви отговоря. За мен отговор е морала на капитализма и на свободното общество дава най-добри шансове на моята дъщеря да оцелее дългосрочен план в този свят. Аз оборудвам. Това е сечиво, това е tool. Аз си давам това сечиво, аз оборудвам с морала на капитализма. Започват от най-малките, от бебетите, ако искате. Освен това, децата, когато се раждат, не сте ли се запитвали, че те се раждат в абсолютно несигурна среда за тях? Те са нещо, което не са виждали. Излизат от робата и излизат на бял свят. Мислете за предприемача, който като дефиниция някой, който действа в несигурна среда. Значи всички деца по дефолт са предприемачи. След това ги прецакваме. Значи, за да може да оборудва, значи той идва с операционна система, детето. Когато оборудвано да оцелее в несигурен свят. Значи то оборудвано с това да поема риск, премеря риск, да се учи от грешките. Intelligent fast failing. Провал, урок. Знание. Провал, урок, знание. Това е изграждане. Къде прецакваме нещо? Къде се счупва нещо? Те идват заредени с този софтуер, с този Windows или с този OS. Мислете за това. И може би последното, което искам да кажа, е създавайте. Проектирайте, изграждайте нови неща. И с примера за, че може да създавате нови неща, неща, които никой друг не е направил. Вие ще вдъхновявате, ще заразявате и ще карате хората да искат да живеят в свят, в който са свободни да реализират мечтите си.
Това е романтиката на либертарианството. Свят, в който си свободен да създаваш, да проектираш, да изграждаш. Правете го, вдъхновявайте по този начин, бъдете най-добри в това, което правите и разбира се, забавлявайте се, когато правите. Ако нещо не ви доставя удоволствие, значи правите нещо грешно или правите нещо, което не трябва да правите. Have fun, be fun. Това, което искам да ви кажа, мерси за вниманието. Имаме 18 минути така за диалог, за въпроси и отговори. Въпрос е как искате да процедираме. Първо да съберат въпроси и след това да отговаряш или като диалог да направим въпрос-отговор. Ако искате въпрос-отговор, аз само да кажа, че най-малко говорих върху предходния слайд, т.е. ако някой не му остана място, какво точно имам предвид, е малко да го прескочи, пристъпитайте, но ще остана жълтия. Благодаря на Жоро, изключително атрактивен, както винаги. И с него сме започнали да създаваме и да строиме преди 10 години първото либертарианско сдружение Българско общество за индивидуална свобода, което се трансформира в сегашната ни неправителствена организация Институт за свободен капитализъм. Аз отвънка има една маса, може да се вземете данни, ако нещо повече ми интересува да ви разкажа, макар че с част от вас се познаваме. Това, което искам да кажа е, че огромна част от въпросите, които зададе Жоро, първо аз мога да се опитам да им отговоря и ще го направя в 4 часа, когато ще ви говоря за приноса на Иран към каузата на свободата, защото всъщност тя им отговаря в своите книги, в своите есета и го прави по един безпрецедентно добър начин, вдъхновяващ начин бих казал, нещо, което препоръчвам на всеки, ако още не е чел Айн Ранд, да го направи, защото голяма част от отговорите на тези въпроси се съдържат в нейните есета и в нейните романи. Особено за образованието, огромна част от акцентите на Жоровата, едно есе, което се казва Компречикосите, и е в книгата Новата левица, антииндустриалната революция, и е писано преди повече от 40 години. В него има много отговори на кога прецакваме децата. Това, което искам да кажа, как да разпространявам обаче идеите по неговата тема, аз защото се опитвам вече 10 години да ги правя и така минал съм при разни етапи и ще продължим този разговор и след това, с който дойда, но ако не дойда да ви кажа, които ще имате нали, други лектори, ще ви се стоят по-интересни, по всички възможни теми. Правили сме го както с Жоро, така и по-отделно, включително с партии. Той е писал програма и са ме платили. Аз писах също една предизборна платформа. Сега да се викаме е срам да кажа на кого, но тогава беше припозната от английските консерватори български партии и се наричаше Ред, закон и справедливост. Бях им за 2-3 месеца по време на кампанията шеф на експертната група, която изготви предизборна платформа. Не я прочетох. Просто не я прочетох. Стигна до фамозния Яне Янев и там си остана. Със сигурност не я прочетох. Даже опорните точки не ги разпространиха на кандидат депутат не си да ги използва в кампанията, защото това е смисъл най-малкото на това. Така че контактите с партиите са последното нещо, което трябва да правите. Между другото и миналата година опитахме нашия институт, се срещна последователно с всички партии от реформаторския блок. Още нямаше реформаторски блок. И направихме едно сравнително изследване по идеологически признак, не знам дали е Сенчо Баджиев е тук под нашия институт, човека, който го направи, с абсолютно научен инструментариум, той е доктор Обан и така нататък, с графики, с всичко, казва, че ако имат някакви допирни точки, те биха били само в тези области от икономиката. И хората, които са се намерили и събрали, са практически осъдени с това си мислене на ако не вече на раздяла, то на бърза раздяла. И така се случва. Значи от партиите не може да очаквате да разпространяват идеи извън тези, които смятат, че ще им донесат максимално много гласове на избор. Затова те не разпространяват либертарианските идеи, защото, както казва Жоро, ние ги промотираме по
недобър маркетингов начин, защото ние казваме какво искат хората всъщност и какво всяко социално учение иска да внуши, за да събере първо привърженици, а после превръщайки се в политическа партия, проект, своя социален проект, който се формира като политическа партия, да дойде на вас. Какво искат да ви кажат? С какво ви умалят? С това, че ще ви дадат две неща – свобода и сигурност. И просперитет като резултат от тези две. И социализма по-добре успява да ви излъжи, че ще ви даде свобода и сигурност, или по-точно ще ви даде сигурност за сметка на свободата и просперитет за сметка на свободата. Но както казва Бенджамин Франклин, който предпочита временната сигурност пред постоянната свобода, губи и двете. Така че ние трябва да се научим да казваме на хората като вас също, че свободата ще ви донесе и сигурност, и просперитет, защото е така. И че по-добрият морал е морал на капитализма, защото е така. Правото да работиш за себе си, да печелиш, да задоволяваш своя рационален личен интерес. И тогава няма и конфликти от сорта на Хобс, нали, човек за човека е гол, както комунистите плашиха какво е капитализма всъщност. Защото когато вашия рационален личен интерес е свързан с вашите ценности и с вашата трезва преценка за вашите собствени възможности за света около вас, вие няма начин, формулирайки собствения си интерес, да бъдете в конфликт с други, с интереса на други, ако той е направил също. И затова егоизма, както казва Рант, и затова ще ви говоря много по-подробно, следобед е добродетел. Тя има цяла сборница сета на тази тема. Но това, което искам да ви кажа е всъщност, че наистина... Извинявам се, иска да кажа, че всичко, което Жоро ви казва, трябва да се прави по всички възможни начини, които са ви достъпни. Добре, оставаме 12 минути, още 3 ще дадем от малко, ще вземем почивката. Да, въпрос тук първо, след това... И после аз. И после, добре, окей. Значи. Здравейте, аз съм Боян Решев. Консултант по устойчиво развитие, колкото и странно да звучи това в тази зала. Значи аз първо искам да благодаря за това, което каза и по-скоро за въпросите, които вдигна. И искам обаче да коментирам зеления слайд. Мисля, че беше зелен. Не, по-назад. Червения слайд. Тук е нашия проблем, според мен. Защото ние сме хора, които мислят рационално. Които мислят конкретно икономистите. Аз не съм икономист, между другото. Което ме различава тук от 90% от хората. Икономистите винаги мислят рационално и винаги мислят логично. И те очакват това от всеки друг. Това е погрешно, абсолютно погрешно е, за съжаление, нали, за съжаление е така. Моя опит показва, че аргументи, които са рационални и логични, нямат никакъв шанс в масата. В масата имат шанс аргументи, които са емоционални по някакъв начин. И по някакъв емоционален начин създадат това, което бихме искали да създадем с рационални аргументи. Като мислене и разбиране. Аз това говоря от гледна точка на... Нали, това, което аз съм правил е на много места в България. Работя за големи инвеститори и се опитвам на места като Брезник, Кумовград и такива други да водят битки с хората там. Рационални аргументи забрави. Никакъв шанс. Никой няма да чуе, никой няма да разбере. Трябва да направиш така, че рационалните си аргументи да ги обърнеш на емоционален език. И тогава има шанс. Така че аз напълно разбирам защо го има този слайд. Нали, така е, но за съжаление по този начин няма да успеем с широката маса. Според мен само, извинявам се, ако мога да допълня нещо. Единственият начин да стигнем чрез рационални и логични доводи до масите. Благодаря ти и аз за добрата лекция. Да минем през образованието. И не случайно от друга страна на океана хората имат реалните предавания от типа на Shark Tank,
предполагам, че някои от вас са го гледали. Това е прекрасно реалити за предприемачи в щатите, където хора с идеи могат да предлагат, търсики инвестиции от така наречените акули, могат да предлагат своите идеи, продукти или част от компаниите си. А ние тук имаме бит брада. Оттам трябва да се почне от образованието и то, Жоро е прав, от детската градина едва ли, но по-скоро от първите класове. Инфилтрирането на либертарианските идеи може би минава през партиите, колкото и нали, нелогично да звучи, но трябва да стигне до Министерство на образование, защото там има монопол в момента. Никто не може да направи, да промени програмата, по която се учат всички деца в България, освен Министерство на образованието. Така че там трябва да бъде атаката. Това съм опитал, значи ли стави хората. Така, първо, аз само Влади, после благодаря ти, Жоро, за супер лекцията и така. Искам само да... Искам само да те провокирам. Казваш, че това идеала свободното общество с ниските данъци. Да. Какво ще кажеш за още по-свободното общество без никакви данъци и концепцията, и концепцията на Мъри Ротбард за анархокапитализма? Не е ли това най-логичното обяснение и достигнато наистина на истинското свободно общество? Как ти третираш този казус? Аз съм партиянец в този смисъл, да. Аз съм човек, който би защитил всяко едно намаление на данъци, дори когато е половин процент, бих намерил аргумент да го намалим на 0.1, а и до 0, нали? Тоест аз рационалният аргумент между другото за намаление на данъците винаги ще мога да намеря. И винаги ще мога да защита общество, в което публичните услуги, заради които има данъци всъщност, се доставят чрез частен интерес от частния сектор. Винаги ще мога да го аргументирам това нещо. Така че да, в моя случай това беше по-скоро общество с нулеви данъци, но за сме до край коректни, но знаете, не им бяхме казали, че това са общество с нулеви данъци. Просто беше така, штрика. Нямаше да има нито един. Да, това ще бъде вече пък още по-дни, нямаше да съм коректен да ви дам тия данни. По-скоро то беше стил много голяма държавна доминация във вашия живот, личен интерес, лична отговорност, липса на държавна доминация. Нещо такова беше, не като просто честно. Може само да пробвам, къде бихте сложили скандинавските държави? От тази схема. Не зависи кой в Скандина. Аз познавам хора, които живеят много свободно в скандинавските държави. Швеция, да, цяло онлайн. В смисъл, които не плащат данъци, които са... Нали? Но предполагам, че те биха били някъде по средата. Нали, сега... Калуян, след това... След това там, за да не кажа тук. И след това просто да... Добре, аз без инфекция. Явно по-късно да кажа, мали хора да изпадне идеята за вегетарианство. Ще си гри. Най-лесният начин, който учи един човек, не за мен, е с си гри. И вегетариански гри. Малките деца могат да бъдат научени точно по този начин. Ако им караме едно от тези отмерени хора, ще го нищо на тези хора после данък, може би трябваше това и там в сърцето. Дали сега ще бъде според мен обясни апарачи, сили и могат да се дадат много лесно. Има един много по-лесен начин да обясниш на въобще данък, извинай, да. Като му изведеш една трета от сладолета. Нека се видим с вас след това да поговорим по тази тема. Нека се запишем едни 5 минути. Може да идем по слайда за education, на който беше. Да, че можеш. Ти тук спомена, че си пропуснал думата формал. Да. И аз точно това ценя. Значи, също съм на мнение, че формалното образование е много наценено в момента в България в момента. Но чисто по принцип образованието, нали, да имаш някакви умения, някакви качества, да разбираш някаква тематика, да си експерт в нея, това само по себе си много ценно и то ти дава възможност, да кажа, по-добър живот, по-добре след това економика. И сега, накратко само. Може би всички сте чували вече за HANacademy.org, iVersity, Coursera, ти други знаем. Всички хора, които сме тук, като вкъщи имаме интернет, знаем английски и няма никакъв проблем да ги ползваме и да се дообразоваме сами, неформално, нали, чрез тях. Но, знаете, особено в България съществуват доста бедни региони. Има хора, които нямат компютър, нямат интернет, не знаят английски или изобщо не са чували, че това съществува.
И аз и още някои мои приятели, грубо казано, създаваме инициатива, която наричаме тези неща бариери и искаме да ги премахнем. Как го правим? Пътуваме физически до такива региони, например Лом, например Дом за морете, престъпници, Кучиновци, Дом Стара Загора и така нататък, където обявяваме, че има такава среща, която ще представим нещо много модерно, или използвайки модерни технологии. От форума всеки може да присъства, било то ученик, било то възрастен и така нататък. И какво се случва? Показваме им подносни машини. Машините са ни дарени втора потреба от наши колеги от тази бранша и така нататък, нали, абсолютно доброволно. Имаме интернет, нали, мобилен. Просто показваме, това е платформа. Това е Khan Academy. Той се използва така и така. В него имаш примерно компютър сайенс, имаш английски, математика и така и така. И много, много добри неща. Използва се така и така. Искаме просто да изградим в тях първо знанието, че това ще свои мозък подвиг, второ нали, навика да го ползва. И освен това, ако стане да кажа, примерно Khan Academy в момента има основно на английски език. Създали сме допълнителни друга група, която е изцяло в интернет, изцяло може през Facebook, да се комуникираме. Хора, които са пак доброволци, превеждаме. Превеждаме всички материали по различни курсове от Khan Academy, от английски на български, нали са subtitles. Примерно време от видео, говорят на английски, отдолу subtitles на български, така че да може всеки, който дори не знае английски, да го ползва и да развива своето неформално образование. Само не ползвайте на Khan Academy икономиксът. Ето е всичко за курсара. Той ще опитва да направи английски клипчета, но след остра критика ги сходи. Ползвайте лидерите класно. Това е правилно. И лидерите на Томас. Този преди малко чух, че най-добрият начин да направим всичко форма да играе е след това на червения слайд. Но мисля, че е въпрос толкова на това за мен какво е най-добро или за теб какво е най-добро или за някой друг. И мисля, че тук е големите проблеми, че ние гледаме нещата от собствената си камбанерия и казваме, за мен това е много хубаво, затова и за другите сигурно е много хубаво, затова така ще им го кажа, за да могат те да ме разберат. Обаче хората разбират нещата по различен начин. И точно за това иска да се върна с това би логика. За някои хора логиката е нещо чудесно, те те разбират, за други хора не, за други хора има емоции, за трети хора са нужни аналогии, за четвърти абстрактно мислене и така нататък. Така че според мен, ако искаш да предадеш идея на някой, независимо от това е, трябва да намериш този човек какво разбира, как разбира нещата, как гледа на света и също да му го обясниш чрез неговия свят, а не толкова чрез това, което ти знаеш, независимо дали ще икономика, физиология, биология, химия и така нататък. И мога да ти дам един конкретен пример, понеже сектор енергетика е невероятно интересен. Последните няколко месеца, аз удоволствие да се забавлявам с него години. Редовният аргумент там е, аз като злодой произвежда електроенергия на 30 години. А при мен идва не знам, че колко лева. Но добре, да, това е така. ЕРП-то е виновен. Но добре, да, да седем да смятаме, да видим кой е виновен. И като му отвориш един списък с компании, които продават на различни цени, му кажеш, ти виждаш ли? И това е разлика, ти си мислиш, че получиш от тази цена, не е така. Така, не е вярно. Добре, дай сметката, ще види сметката, изведаме сметката, пак не е вярно. И след 6-7 такива упражнения, накрая може би някои хора вярват, други не вярват. Трети искат да го обясня. Значи не е достатъчно дори с числа да му го покажеш, защото няма как да го оборим. Той, ако не вярва на числата, не знам как оцелява в този свят, смисъл. Ако караш автомобил и имаш ограничение 60 км и на километраж на спидомера ти пише 100 км, не, не му вярвам на числото, аз казвам с 30. Как оцеляваш, бе, пич? Не, не оцелява. Много се радвам, че оцеляването и рационалното поведение ще бъде най-вероятно продължаваме като тема от Калин Манолов по-късно създава, защото горе-долу предчувствам за какво ще говоря. Не, че знам, предчувствам за какво ще говориш. Така че, моля ви се, запазете и малко емоция за следова. Въпросът тук? Защо не е толкова въпрос, колкото една констатация за мен специално, че свободата е основна отговорност. И защо побеждава социализма? Защото те казват, ние ще се погрижим за вас. Това е толкова лесно някой друг да се грижи за теб, да взима решението да си нахранен, да си облечен и всички тези неща не са твоя отговорност. Извинявай, че ти прекъсвам. Аз не знам въпроса с каква парадигма побеждава, а как успява да ги накара да вярват, че те ще се погрижат за тях. Не, сега ще как? Самите ние сме виновни, защото според мен човек се ражда либертарианец по
по дефолт. Всъщност, да. И след това ние хващаме децата и ги смачкваме и правим от тях хора, които са подходящи за социализма. Защото още от малки ние им казваме, аз знам по-добре. Аз ще ти кажа, това трябва да правиш сега, това да правиш после. След това отиваш в училище, там пак ти казват, ние знаем по-добре. И в един момент държавата ти казва, аз знам по-добре, ти вече си свикнал, че някой знае по-добре. Ти не носиш отговорност за собствения си живот и собствените си действия и ето, това ще е на лице. Може само просто, ако ти че е просто съвсем кратък. Окей, да кажем, че сега 100% хората в тази зала да се приемат всички тези и почват да се забавляват, да граждат децата от малки да учат на тази толкова музика, че не знам така нататък. В един момент, след всичко това градеш и забавляваш, което си правиш и на своята скучка, за това чудовище. И да ти взема фобията. Целият този въпрос на всичките въпроси, които задали беше как се бори, не как толкова разпространяваме и бъртенясто, а как се бори всички хората, които искат да ни карат за хора, да ни вземат от темията това, което притежаваме, как се бори с социалистите? Не, не, не мисля, че това е темата на тази конференция. Извинявай, че толкова директно ти го казвам, но мисля, че това е тема за съвсем друга конференция, как да избягваме данъци и как да емигрираме в друга страна. Нали? Това е как отиде живе в Хонг-Конг или Нова Зеландия. По-скоро днешната тема, не знам за цялата конференция, днешната тема по-скоро е да ви накарам да мислите за варианти, при които да накарате повече от вашите приятели, от вашето обкръжение, да споделят ценностите на свободата. Това е което се опитвам. Без насилие. Без насилие, защото насилието, принудата, е най-големият враг на разума. Не знам дали цитирам Ранд или сам съм го измислил. Много беше приятно, благодаря за поканата още веднъж.